На 1 и 2 юни Париж отпътува към страната на розите, благодарение на първото издание на фестивала на българското кино, който се проведе в киносалона Кристин 21, разположен в сърцето на квартала Сен-Жермен-де-Пре. Петимата млади българи, които организират събитието Кинофестивал с български вкус, се срещат по напълно случайен начин. Въпреки, че не разполагат със средства, решават всеки от тях да използва уменията си и на 22 януари тази година е поставено начало на проекта. Идеята е да представят широк и свободен избор от съвремени български филми и да създадат поле на оживен диалог както с българската, така и с френската публика. Интересът към българското кино явно беше съживен, тъй като залата събра над 270 зрителя за двата дни. Сред гостите бяха кръстниците на събитието Миглен Мирчев и Антония Малинова, а участие взеха Ема Вакарелова и Гергана Плетньова, актриса на филма Никой. Лоренцо Шама, директор на кинематографичната програма в киносалона Кристин 21, поздрави Иво, Ели, Бори, Деси и Цвети, тъй като независимо, че е канил гости от цял свят, за първи път залата е толкова пълна и най-вече с емоция, усмивки и топлота. Киска га помери. Родил хамаски ли? Росини чакали като му дарделен. Дилеки на манга, теликавляте. Излъчени бяха още 7 късометражни и 2 пълнометражни, сред които и номинираният за Оскар Сляпата байша на Теодор Ушев. Зрителите оцениха разнообразната програма, която им беше предоставена по време на двете последователни вечери. Селекцията на това първо издание включи както анимационни, така и игрални съвремени български филми. Dans un petit village près de là où j'habitais, mais loin de moi aujourd'hui, naquit une petite fille. Boire de l'extrait de chardon bleu pendant 40 jours avant que le soleil se lève. Apposer la vésicule d'une buse sur l'œil gauche. Un cœur de coq sur l'œil droit. Инициаторите на проекта целят да превърнат фестивала в ежегодно събитие и да генерира средства, контакти и мрежа от партньори, чрез които да се окаже положително въздействие в посока възстановяване на оставените кинозали в България и реставрация на стари филмови ленти. Добър вечер. Тази вечер се случва втората вечер на първото издание на фестивал на българското кино в Париж. Заедно с Цвети и с Деси ще ви поговорим малко за трудностите, които имахме пред това начинание, което се оказва благородно. Значи за такова събитие, организирано за толкова малко време, сме изненадани, много приятно изненадани от интереса и от всички продадени места. Това ни дава увереността, че има смисъл, не че сме се съмнявали, но със сигурност ще обединим всички усилия, за да може до година да направим второто издание, да бъде още по-мащабно, евентуално да има две сали и да постигнем крайните ни цели. Искаме да реставрираме стари филми, български стари филми, и искаме също така при следващите инициативи, когато събере малко повече средства, да се опитаме и да реставрираме изоставени зали в България, кинозали в България. Искам само да спомена, че сме изключително щастливи, че специално се организира екскурзия от Лондон, която да посети нашето събитие в Париж. Много благодарности на целия екип на BBR TV. Искам да благодаря на
Кристин 21, които ни наистина ни се довериха и даже вече ни канят за втора инициатива на фестивал на българското кино. В момента ние се намираме в центъра на Сен-Жермен, в смисъл квартал Сен-Жермен. Намираме се няколко крачки от Понт-Нъв, там където Христо Явашев за първи път показва на какво е способен. Това е първото здание, което той опакова публично. Ние се намираме в квартал, който е наситен с страшно много емоции, с страшно много енергия. И мисля, че това допринася много за нашата инициатива. Са достатъчно показвани във Франция. И искаме да ги покажем на българите, които живеят тук, но естествено да привлечем и французите, и чужденците към съвременното българско кино. Да, и това е в крайна сметка една гражданска организация на граждани, които се чувстват малко длъжни да признаят този безспорен успех на българските творци, защото очевидно от културните институции в страната ни им липсва подход, може би им липсват подходящите думи и действия, за да признаят, че всъщност България продължава да ражда изключителни творци. И искам да кажа, че филмите на Ралица Петрова, на Петър Вълчанов, на Павел Веснаков, на цяла една плеяда български творци, те са чакани от целия свят. Включително. Готови за олимпиада. Природата прави грешки. Но пък ние сме тук, за да ги поправим. Тежка отговорност, нали, господин Мишев? Направете всичко, което е необходимо. Моля ви. Ано има за момче. Има ли още много маргаритковци в твоя край? Има. А в градина ли живеят? Екипът на фестивал на българското кино благодари на всички присъстващи за участието и за подкрепата, както на първият екип на Кинофестин 21, който позволи публиката да се почувства. Но понякога ми става студено. Нямам гугла. Бих дала всичко, за да тичам в твоето поле.